my life, I want money and power. Respect my mind or die from last shout. I pray my dick get big as the Eiffel Tower, so I can fuck the world for 72 hours. Между краката, че. Предим. Ами, аз лично не се смятам за много красив, обаче мисля, че умея да ги завладея с разум и за това, че ги разбирам. Ами да, бицепсите ми. Damn, I feel amazing. Damn, I'm in the matrix. Виж, ръката ми е толкова голяма, че да ми го хване цели. С всичко. Ми, предполагам, че като знам, че от външен вид. Ми, печели се с вътрешността и към вътрешността, от сърцето към сърцето. Зад мен се крият много разбити сърца. Ами, принципно, играч означава човек, който не мисли много какво чувства на момиче, така че може би и той също не се интересува какво точно се случва и може би това е следствие, защото някога негово сърце е по-разбито. Това е отговор на лесно. Не знам. Дългите крайници. Това ще остава между нас, тук всичките, които сме. Изгубих си тефтерчетата. Еми, под какички, ако имаш предвид тези по 23-24, които ще се виждам след училище, значи да. Предимно. Най-вече жените. Еми, случва се, но има и доста тегви, които се правят интересни. Те определено, да. И тя ме чака в хотела вечерта, си виждам с нея, говорихме се, даже си пишем по Инстаграм редовно. Дали е опасно? Най-опасното е. Не всеки го може. Това е рискова професия. Има много заболявания, много... Не мога да го кажа публично. Еми, да, мога да кажа, те момиче са доста стъпливички. I pray my dick get big as the Eiffel Tower, so I can fuck the world for 72